Здравейте на всички от VBOX, аз съм Replace и това е клип за Demolition TV. Това е моята поредица Let's Play Minecraft на сезони сигурно, не знам. Добре, започваме с чупването на дърво. Клипа няма да е много дълъг, към 15 минути ще е. Това да не ви засяга. Така. Ще съберем 10 на дърво и ще гледам си направя някаква дупка. Е така, готово. 11 дърво стига. Сега си правим един workbench. И една кирка. Аз на какво игра ще видя? Шанс на Peaceful игра, да, първата нощ игра на Peaceful. Не, така. Ще дойда наоколо да поразгледам дали някъде има възможност да си направя къща след дупката, имам предвид. Ето тук долу явно изглежда подходящо местенце. Ето тук. Някъде. Опа, нещо главно. И сигурно някъде тук ще ми бъде и къщата и някаква дупка тук ще направя. Е така. Първо ще си направя дупката. Е тук. И ще започнем основи на къщата. Само секунда. Да. Така. Е така ще е дупката. Толкова голяма. Вътре. Така. Малко дърт ще сложа. Аз па дърт. Ще разчистя малко дърт. Ето така. Ето. Ето тук, както казах, ще да започна основи на къщата, но още не. Сега ще слезна малко да покопая. Трябва да намеря кол, защото нямам торчове. Никъде ли няма кол? Не виждам за сега. Не, няма. Ето тук ще разкопая, да се огледам за кол. Не, няма. Добре, няма значение. Ще се кача нагоре. Ще си направя една камена кирка, защото тази дървената не ми върши работа. Ето така, една печица. Ето тук, на кой лево сме? На 63-ти. То между 63-ти и 7 долу би трябвало да има кол. Аз не мога да видя сега. Я на тук. Не, и на тук сигурно няма. Аз събрах почти един стак кавълстон. Се кача. И ще погледна наоколо за кол, евентуално. Но няма не. Добре.
Значи, сигурно вече ще почне основите на къщата. Па после кола и другите глупости. Си направя инструментите. Това сега трябва. Един меч. Меч. Една лопата. И брадва. Е така. Сега ще разчистя тези дървета. И ще започна да си правя къща. Ето тук така ще бъде къщата. Значи това дърво също ще го очистя. Окей. И сега ето толкова голяма стига. Няма смисъл да я правя по-голяма. И тук това. Е така. И това трябва. И това го разчиствам. Е така е добре. И сега от тук. Ябълка, супер. Къщата стана малко по-голяма, отколкото очаквах, но няма значение. Само сега да направим симетричния вход. Е така. Така е добре. Е така. Не, то ще се получи. Това дърво, как го бъркаха така, вече е много гадно. Но поне стана яко. Яко стана. И тук ще го правя такова дърво, непреработено. Ето, опа. Ето тук от преработено. Е така. Втори епизод, сигурно ще ходя в мината. О, есть ябълка. For the win. И на тук. И на тук. Оп. И тук. И тук е така. Ето така. Добре стана. Хубаво. Тук това дърво. И пустете профилите на всички от Demolition TV. Аз ще дам линк за групата на Demolition TV и профила им в YouTube. В YouTube. Ако може да се сабскрайбнете, доста ще ни помогнете, ама това е друг въпрос. Сега играем Майнкрафт. Опа. О, фак. Е, това дърво го убирам. В тъпи листа. Е така. Добре стана. Поне за мен. И сега тук. Е така. Да, но хубаво стана. Тук страни ще е с санд.
малко непреработено. Е така. Навън се стъмва. Аз съм без торчове, без нищо. И това не е добре. Ето така. Сега трябва да намеря... Спешно трябва да намеря кол. Тук стана доста тъмно и надали се вижда нещо. Не, сигурно ще прекратя епизода и втори епизод. Ще тръгна за кол и за други простоти. Гравел. Пак. Ами да, хора, това беше от мен. Чакайте само секунда. Абе да, няма нещо. Добре, коментирайте, оценяйте, влезте в групата на Devolution TV, събскребнете се за YouTube профила ни и чао!